Здравейте, приятели на спорта и силови трибойци! От 15 септември само в онлайн пространството ще може да гледате втория сезон на най-гледаното предаване в България за силови спортове и културизъм, а именно супер сериите на Боди Конструктор втори сезон. Бъдете с нас, за да научите как да се храните, как да тренирате, какви добавки да използвате, кои са най-добрите български спортисти, какво ще вземем от тях като информация само в супер сериите втори сезон.